И здравейте, скъпи приятели! Днес ще отваряме ето тази количка Шкода и нека да започваме. Тя е 15 брой количката. Ето го списанието. Всяко едно списание идва и с картон, за да може да е по-твърдо. Нека да оставим списанието на страна. И ето я Шкодата. Изглежда много спортно. И нека да започнем с отварянето. Ако не сте гледали все още първото видео за 14 брой Fiat Panda, можете да отидете в канала и да го гледате. Също така, ако искате видео за следващия брой, може да напишете коментари, ще направим. Също казах в миналото видео, че ако миналото видео събере 5 харесвания, ще покажа цялата ми колекция и ще ви покажа всяка една количка по-отделно. Това видео също, ако събере 5 харесвания, ще ви покажа всяка една количка по-отделно. И отворих количката. Ето как изглежда Шкодата. Много е хубава. Също в списанието, както съм казал и преди, има историята на модела, постер, технически данни, дизайн и функционалност на колата и варианти на модела. Ето какво представлява списанието. И ако ви е харесало видеото, както казвам, може да коментирате, за да направя видео за следващата количка. И ако това видео събере 5 лайка, ще ви покажа всяка една от моята количка от колекцията ми. Чао!